Ако загребете с ръката си пясък, може да задържите в шепата си около 10 000 песачинки. Те са доста повече от видимите с просто око звезди на небето. А звездите във Вселената са много повече от песачинките на всички плажове по цялата планета Земя. Представете си колко много са звездите и колко безкрайна е Вселената. Космосът е пленявал човечеството от хиляди години. Древните цивилизации са се опитвали да разгадават звездното небе и, описвайки движението на Слънцето и Луната, са създали календарите си. А мореплавателите в продължение на векове са се ориентирали по звездите, пътешествайки по морета и океани. Всеки поглед към звездите е пътуване в пространството и времето назад. А защо назад? С най-големия телескоп могат да бъдат наблюдавани ярки звезди, отдалечени на милиарди светлинни години от нас. Но като знаем с каква скорост се движи светлината, напълно е възможно тези звезди отдавна вече да са престанали да съществуват, а ние да наблюдаваме в момента тяхното раждане, а може би смъртта им. Любопитството е основният двигател към познанието, а жаждата за знание и мечтата да надникнат зад хоризонта и съзрат невидимото са накарали учителят по физика Христо Костов и малка група любители на астрономията да построят през 1961 година астрономическата обсерватория в Белоградчик. Днес тя разполага с 3 мощни телескопа, като единият от тях е вторият по големина на Балканите. И това уникално съоръжение е достъпно за всеки любознателен посетител на град Белоградчик, който желае да погледне към безкрайното звездно небе.